Първо смятам, че се оказаха прави онези, които прогнозираха, че след Брексит и изборите в Америка ще започне обратното броене. Ще видим една промяна на тенденцията, което се случи. Изборите и в Австрия, и в Холандия, и във Франция показват, че хората вече малко с неувереност подхождат към нови формирования, които издигат картата на протекционизма, антиглобализма, антиевропеизма и така нататък. Факт е обаче, че във Франция все пак, нищо, че победата на Макрон изглежда почти сигурна, имаме 45% от гласоподавателите, които са гласували за антиевропейски партии, първо, и нито една от основните партии не можа да се класира на втория тур, което показва една цялостна промяна в общественото мнение. Мисълта ми е, че макар и Макрон да изглежда сигурния победител, феномена Люпен ще продължава да влияе върху процесите, и този проблем няма да бъде решен само с отстраняването на Люпен на втори тур на тези избори.